Здравейте! Както видяхте от самата картинка на клипчето, днес ще правим пролетен маникюр с печати. Това са материалите, които използваме. Прозрачен лак основа, жълт лак, черния лак на конът, печати, от които виждате кои формички ще използваме и този прозрачен печат. Ще затворим самия лак с топ лак на Флормар. Като начало започваме с поставянето на основата за маникюр. Това е Golden Rose Hardener, както видяхте. След това нанасяме 533 Perfect Gel Look, което е много приятно, свежо и жълто като цвят. Това е крайният резултат след два нанесени пласта от жълтият лак. След това при използването на печати е много важно да премахнем този син фолио пласт от нашият шаблон. Както виждате, има един лек луфт, там където по принцип лака трябва да влезне, за да може да се отпечата той върху нашето печатче. Същото нещо правим и с другата плочка, която ще използваме днес. Като за любителите на обелването на приятни фолия, това е вашият момент, като на мен лично ми доставя огромно удоволствие, дори само да наблюдавам това обелване. Следващата ни стъпка е това да си подготвяме самото работно място, като слагаме кухненска хартия, слагаме самата плочка, взимаме си печата и взимаме ролка за премахване на косъмчета. Виждали сте ги по зоомагазините, виждали сте ги навсякъде, но в случая ще почистим самия върх на шаблона, на печата. Тъй като колкото и да го чистим с ацетон, той никога няма да бъде почистен, а по този начин, както виждате, самите печати се получават повече от прекрасно. Тъй като би аз трябвало да си включа камерата, сега ще ви покажа на безименния пръст. Слагаме лак до средата на самата формичка, която използваме. Ето виждате колко добре се отпечата, след като печата ни е почистен. Изтърва се с търгалото, минава се с печатчето отгоре, дори само да се тупне, не да трябва да се направи въртеливо движение и се поставя върху ногти. Ето това са нашият маникюр, направен с прозрачен печат по много лесен начин заради използването на тази ролка, с нотички, с пеперутки и много свеж. Тези черни парченца от лак много лесно се махат само с течаща вода, тъй като, както знаете, лаковете на конът са разтворими. И ще използваме Quick Dry Spray, за да може лакът ни да изсъхне по-бързо. Ако това видео ви е харесало, ако искате още, не забравяйте да коментирате и да се абонирате за канала. Всичко добро и до следващия път!